Здравейте, това видео е за Viral.bg. В него ще разберете кои са топ 6 на българските сериали, които искаме да се заснемат в следващите години. Нека започваме с нашата класация. 6-та позиция – сериал за зомбита. Това ще е интересно с български актьор, ще е нещо невиждано за България. Ще е интересно да направим сериал като The Walking Dead, iZombie, просто ще сме върха. 5-та позиция – сериал за вампири. Тук се сещам за сериали от сорта True Blood, The Vampire Diaries. В сериал The Vampire Diaries играе българската актриса Нина Добрев, но ще е интересно да видим изцяло български сериал, където актьорите да са българи и да има вампири. 4-та позиция – сериал на историческа тематика. Тук имаме много голяма история, вековна, и винаги може да се вдъхновим. Ако има рейтинг, винаги може да се правят много сезони. 3-та позиция – сериал на фантастична или мистериозна тематика. Именно сериал подобен на Под купола или Изгубени. Ще е нещо интересно и нещо невиждано за България. 2-та позиция – сериал по комикс. Комикса винаги предлага интересна история. Винаги. И винаги може да се експериментира. Такива сериали са като The Flash, The Arrow, Supergirl и други подобни. Ще е интересно да видим и нещо българско направено по комикс. И 1-та позиция – сериал за терористи. Тук ще е нещо интересно. Ще е нещо невиждано, нещо нечувано. Ще покажем как даден агент се опитва да спасява България от нашествие на терористи, как предотвратява такива атаки, как се бори за страната, как обича страната и как се жертва. Това беше нашата класация. Благодарим ви за гледането. Харесайте клипа, споделяйте го в социалните мрежи, абонирайте се за канала и харесайте нашата Facebook страница. Това беше от нас.